Добър вечер! След днешния снеговит ден, който затрудни движението в цялата страна, тази нощ се очаква за кратко валежите да спрат. До утре сутрин вятъра ще отслабне и минималните температури ще са между минус 6 и минус 1. Облачността ще е променлива, по-често значителна. Утре през деня не се очакват значителни валежи от сняг. Обстановката ще се успокои, но за кратко. Дневните температури ще се повишат и максималните ще са между 2 и 7 градуса. По-късно обаче, след обяд от северо-исток, с умерен и силен вятър, отново ще започне да нахлува студен въздух. Вечерта и през нощта срещу събота на много места, главно в Източна България и планините, ще има отново снеговалежи. Не се очаква обаче да са значителни. В съботния ден облачността ще бъде променлива, вече почти без валежи и снегонавявания. В източните части ще е значително по-студено. През нощта срещу неделя в много райони вятъра ще стихне, ще се изясни и минималните температури ще бъдат предимно между минус 12 и минус 7, в отделни райони до около минус 15. Такава е прогнозата за времето, уважаеми зрители. Останете с нас!